Добро утро! Днес ще ви кажем как да излезнете от хлорозата при растението. Както всичко хубаво, и при нас някой път се случват белички, така да го наречем. В случая имаме тежка хлороза в последния момент на растението. Или какво трябва да направите в случая? Значи в случая, за да имате тази хлороза, сте подавали много вода. Растението в същото време е било и на слънце. Хубаво е това растение да му спрете тотално водата, най-малкото за ден-два, тъй като контейнера сигурно вече тежи доста и тази влага задушава растението. Хубаво е така през ден да се разрохва почвата, за да му дадете кислород. Спарейки му поливката на растението, обаче вие трябва да го сложите на шарена сянка или на сянка, тъй като няма как да го цапнете на слънце и той да може така да премине през тази климатизация, тъй като в момента няма листна маса, която да отговори на слънчевите лъчи и просто се получава това нещо. Сушавайки контейнерите за 2-3 дни в нормите, нали не да ги спуснете, почват да се случват вече такива неща. Трети-четвърти ден ще получите нови филизи, че ако растението е по-голямо, продължава да се цъфти. Това потискане почва да изчезва и евентуално после може да добавите желязо или да подхраните. Но временно остава растението на шарена сянка. Така че хлорозата не е толкова опасна. Сега да я хванете на време, да може да реагирате и растенията и в най-лошия вид, ако имат все пак още останали листа и премахнете влагата, поддържате една много ниска влажност, всичко ще бъде наред. Цъкайте индийски люляци, след месец може да очакваме пак да почнат да цъфтят. Ако наследите, ще ви покажем. Хубав ден!